Скъпи приятели, продължаваме да ви срещаме с представители на туристическия бизнес на тази годишното издание в Интерекспо Център Ваканция и СПА 2025. Пред нашата камера е Борислава Липийска, представител на вилно селище в село Долене. Здравейте! Здравейте! Много благодаря за тази възможност. Аз съм част от хората, които реставрират едно доста интересно място, което се намира в община Петрич, и се радваме, че сме тук за първа година всъщност. Това ни е първата изява. От съвсем скоро стартирахме и вече туристическата част в нашето място. Според вас ще виждате туристическия бранш като развитие след 10 години? Бих казала, че хората винаги ще търсят различието, но пък същевременно едно от нещата, които никога няма да бъдат преходни, това е историята, корените ни, място, от което сме тръгнали. Винаги това е представлявало пък интерес. Традиция в туризма според вас никога няма да изчезне? Бих казала търсенето на нещо ново. Това е нещо, което никога няма да изчезне. Новото, различното, нещо, което да грабне и да предизвика интерес. Аз не съм сигурна дали успяхте да видите и щанда, който сме представили. Той е доста по-различен от останалите. Точно с тази концепция сме и ние. Кое е най-голямото предизвикателство, което срещате в туризма с днешна дата? Бих казала, едно от най-големите предизвикателства е това, че хората нямат достатъчно менталитет, туристическият менталитет липсва. Това е едно от нещата, с които се сблъскваме на ежедневна база. Какви нови технологии биха трансформирали индустрията според вас? Смятаме, че едни от най-добрите технологии, това са бих казала холограмите, които вкарват хората буквално в приказката, в реалността. Това са и неща, които ние също се опитваме да въведем, като едно цялостно изживяване, хората влизайки, потапяйки се в това място, да се пренесат в един коренно различен свят. Ако имате възможност да промените нещо в сектора, какво би било то? По-голяма обединеност и повече комуникация между различните аспекти в туризма. Хотелиерство, туроператори, малко по-голямо обединение. Коя е най-така изненадващата обратна връзка, която сте получавали? Много са. Думичката «Уау» всъщност е нещото, което когато хората няма какво да кажат. Това е най-добрата и най-изненадващата обратна връзка, която съм имала. Хората просто така гледат и няма какво да кажат. Това е едно от най-интересните неща, което ми се беше случвало всъщност. Да останеш без думи, буквално. Каква е ролята на музиката в индустрията? Ролята на музиката, тя е едно сетиво, което трябва да присъства навсякъде. Тя е част от цялостното изживяване и концепцията и свързана с сетивата. Неизменна част е. Добре, за финал на нашия разговор, вас какво ви отличава от конкуренцията? Бих казала, че това място няма аналог. Съчетание от история, флористика, етнография, много различно. Много различно място, което няма как да опиша дори. Перспективата пред вас, която се предначертавате от тук нататък? Перспективата е за продължаване на съчетанието история, настояще и бъдеще в един коренно различен начин. По едно коренно различно представяне на цялостното изживяване при нас.